Моля ви се! Моля ви се! Какво се случва с iPhone 15 Pro Max след апдейт? В планината съм, искам да си снимам цветенца. И те не излизат, просто не ги фокусира. Аз много добре знам. И този телефон съм го взела заради камерата, че фокусираше дори супер малки цветчета. В момента ги изкарва размазани, докато снимаш. След като направиш снимката, се опитва да я избистри сякаш с изкуствен интелект, но доста неуспешно. Някой да ми каже как да оправя този проблем. Моля ви се! Моля ви се! Купила съм го сравнително скоро, преди 2 години. Искам се да изкара поне още 3. А ако не, честно ви казвам, ще го продам и ще си взема от FlipBG. Твоя 14 ли беше? Да. Ще си взема 14. Снимам много по-добре. Аз голям зор, когато излезе 15-ката, да си взема 15. И сега съжалявам. Кажете ми как да оправя проблема. Ето тук ще сложа снимки да видите как изглеждат.